Започва темата на Нова. Тази седмица с Надежда Узунова. Сега ще ви разкажа за най-добрите ученици в Европа. Тези отличници почти не пишат домашни, не ги изпитват, но играят задължително. Училищата, които ще видите, не са елитни, не са специални, а съвсем обикновени общински училища. Как учат децата в Финландия? Ето какво видяхме с оператора Росен Илиев. Това е история за учители, които чупят клишета, и ученици, които чупят рекорди. Помните ли финландските чудовища Лорди и как разбиха етнофолк митовете на Евровизия? Ето така финландските училища ще разбият представите ви за традиционно образование. През последните 10 години тукашните деца са на първите позиции в Европа на тестовете PISA. Финландия започна да прави образователен туризъм, а десетки страни вече променят училищата си по техен модел. За начало трябва да знаете три важни неща. Тук няма лоши училища. Всички са общински и еднакво добри. За едно учителско място се борят по 25 души. Няма инспекторати, няма проверки, няма централизирани изпити и оценяване до 8 клас. Как става? Събуваме си обувките и се връщаме в първи клас. Да, ходят по чорапи. В класната стая има повече играчки, отколкото учебници и тетрадки. И не е задължително всеки да си седи на чина. Всъщност не е задължително изобщо да седи. Учат нова дума. Без много сложни обяснения, учителката направо показва какво е. И те правят. Инсталации. Нарисуваха река и трева с боичките. И сега правят дърво. Използват истински прътки и листа. Събрахме ги вчера в гората. С уточнението, че това не е част по рисуване, а по роден език, оставяме първолаците да учат думи. За да почетем с един второкласник. Те-ру-ле-не. Да, срича малко, но имайте предвид, че чете на фински от 2-3 седмици. Това е Иван. Има голям опит като първокласник в София. От тази есен ходи на училище в Хелзинки. В училище не е като в България. Имаме си играчки, имаме всичко, имаме топки, имаме две тетрадки, една мъничка, един учебник и това са, няма повече. Докато в България ми се скъпваха раменете. Защото там ме скъсваха от домашни. Иван е щастлив. Роднините в България са леко притеснени. Първото нещо, което владява бабите, е, че децата трябва да ходят по чорапи в класната стая. Нещо, което всички, моята майка и моята тъща, така някакси ги притеснява много, ама не може ли с топлинки. Баба да го преодолее, защото тук не се ходи с обувки. Отначало си мислехме, че е по хигиенни причини, но не. Целта е съвсем различна. Училището да бъде място, което не е неприятно, а място, в което всъщност научаваме, но научаваме неща, които разбираме, че ни трябват и които ще ни трябват в живота. За да разберем какво им е интересно на третокласниците, не е нужно да влизаме в часа по наука. Намираме ги на групички в коридора. Правят презентации за горите и блатата. Този път използват PowerPoint. На колко са години? На 9. И работят на PowerPoint? Да, научили сме ги. А миналата година във втори клас правих анимация. Преди седмица снимаха филмчета и монтираха видеа. Освен това могат да правят електронни книги за таблетите си. На колко години казахте, че са? На 9 години. Сега проектът им е за гората и блатото. Те самите измислиха въпросите, на които да търсят отговори. И ги заведохте в гората да търсят отговори. Да, макар че могат да ползват и учебника, и Google, оттам свалят и снимки, за които училището е платило права. И да, ходихме в гората няколко пъти. В часа по наука на съседния клас първо решаваме, че учителят им е в гората. Всяко дете с телефон в ръката трескаво пише нещо или разпалено коментира. Оказва се, че и те учат. Учителят задава въпросите със съобщение до телефоните и те му отговарят. Пак така. Значи на учениците не им е забранено да ползват телефоните си в час. Могат да ги ползват, но само за учене. Ако телефоните ги разсейват, ги караме да ги преберат. Но се опитваме да ги ползваме възможно най-много.
Защо? Защото понякога точно телефоните ги мотивират да учат повече. Освен това е приятно разнообразие от традиционното четене и писане. Настояваме да влезем в час по математика. Държим най-сетне да видим малко традиционно учене и писане. Упражняват таблицата за умножение. Но на чиновете няма нито учебници, нито тетрадки. Играят бинго. Обичам да влагам лично отношение в математиката. Опитам се и тях да ги въвлека като личности. Отношенията ни не са като учител-ученик, а като приятели. Така че, като правят нещо в час, да го правят за приятел, а не за системата. Освен това, често ги карам да решават задачи по двойки. Така си обясняват един на друг на техен си език. Ако единът изостава, другият помага. Играта в финландските училища е задължителна като математиката. Три пъти на ден по 25 минути. Но не в класната стая и не по коридорите. Извеждат децата навън. Изключения са само дните, в които термометърът показва под минус 25 градуса. Много е важно да се наиграят, да подишат чист въздух, да потичат и да си поговорят с приятелите. Така са по-готови за следващия час. Игрите са закон, телефоните не са закононарушение, но всичко си има граници. Ловът на покемони е тотално забранен. За сметка на това са им организирали екскурзия, да си хванат колкото покемони могат в съседния град. Екскурзията е безплатна, а също и обядът, и следобедната закуска, и лаптопите, и таблетите. Не са им ги обещавали преди избори, просто са си безплатни. Всяко дете има всичко, което му трябва за училище. Не сме купили досега нито един молив, нито една гума. Поне не ви ли поискаха за охраната на училището? Не, за вода. За туалетна хартия, за туалетна хартия, за вода. Не, за сега имали сме една родителска среща и никой не е си е правил устата за никакви допълнителни плащания. Сигурно, дори да се повдигне темата, те ще погледнат много притеснено. В Финландия няма частни училища, няма курсове и частни уроци. Ако някой ученик изостане, училището му назначава учител. Той влиза с него в часовете по проблемния предмет и му помага да навакса. Най-често имат нужда от помощ по математика и чуждите езици. Помагам и на учениците, които имат проблеми с четенето и писането. Нещо като дислексия. Работя и с деца, които са хиперактивни. Те обикновено не могат да се впишат в голям клас. Налага се да уча с тях в по-малки групи. Макар че се опитваме да не делим проблемните деца, правим го, когато наистина е необходимо. Не само помощните учители. Всеки учител във всеки един момент е готов да работи с учениците си и извън часовете. Така се възпитават отличници и се откриват таланти. Така преди години един български учител в Финландия открил звездите от Nightwish в едно малко училище в един малък град на 400 км от Хелзинки. 30 години учителствам тук. Една от най-известните хеви метал групи в света е мое производство. От този малък град групата се казва Nightwish, те обикалят света за девети път. Тя е продукт на работата на учител с ученици след 3 часа. Образованието не работи както в много страни от учебника. Учителя преразказва на учениците, показва на практика и това е. При нас часа е един творчески процес, който учителя също научава от учениците неща, които той не знае. В образованието има три направления с еднаква тежест. Една трета от часовете са по езици, финският и чужди. Една трета за математика и науки и една трета са за изкуства и спорт. В гимназията учениците сами си правят програмата. Червените са предметите, които задължително трябва да се вземат в програмата ни. Зелените, жълтите и сините са по избор. За 3 години в гимназията трябва да вземат 75 курса. 50 от тях са задължителни, 25 са по избор. Но всеки ученик сам преценява кога кой курс да вземе. Личността е в центъра на образованието, обяснява ни художничката Лора Димова, която води курсове по идентичност. Няма го това притеснение по изпити. Аз такова нещо тук никога не съм виждала. Всичко е абсолютен релакс. Докато в България се подготвяме за изпити, за някак се изискват се знания, които после се забравят. И понеже нямаме тежки изпити, изкуствата и занаятите при нас са точно толкова важни,
колкото часовете по наука. В държавите, където има тестове, учителите готвят учениците за тях. Защото бъдещето на децата, пък и заплатата на учителя, зависи от оценката от изпита. Затова не пишат и оценки до 8-ми клас. Карам ги сами да се оценяват. Това работи много добре. Никога не казвам, това не е добре. Лошо си се справил. Защото как продължаваме след това? Къде отиваме? Карам ги сами да си търсят грешките. Важно е да ги разберат, не да им пиша лоши оценки. За нашите учители е важно децата да играят, да имат време за себе си, да имат време за хобита. Важно е те да се развият във всякакви области, не да са зубрачи. Готови за живота, не за изпитите. Това е мотото на тукашните училища. В часовете по домашна икономика гимназистите ще се научат да готвят и да сервират по етикет. Ще научат как да си попълнят данъчните декларации и как да подадат документи за банкова карта. Момичетата ще научат да плетат шапки, шалове и чорапи, познание от първа необходимост при този климат. Момчетата ще сглобяват шкафове, за да не се излагат след време в семейството. Но не е изключено да се изложат, ако ги питате за някоя историческа дата. Не ги ли карате да учат наизуст годините на войните, на битките? Не. Историята не е цифри и дати. Важното е да знаят не кога точно се е случило събитието. Това лесно се проверява в Google. А как то е променило икономиката, как е променило съзнанието на хората или поведението им. Ралица много точно помни датата, която е променила съзнанието и живота й. Денят, в който дошла да учи тук. Последвала брат си, който преди нея също завършил финландско училище. Той научи много и както преди да дойде в Финландия, не искаше да ходи на училище и пропускаше часове и мразеше всички. Когато дойде тук, почна да ходи на две училища. И аз си казах, че ако брат ми е толкова мотивиран и нахъсан заради нещо такова, може би си струва. В България е учила в художествената гимназия, тук учи анимация. Образованието ѝ е безплатно, като на местните деца. Базата, да, впечатляващо е. И повечето училища, не, мисля, че нямаме точно такова училище в България. Освен ако не е частно, не съм била в много частни, но да, просто има всичко. Учителите са, не знам, забавляват се и забавляват и учениците и някакси е по-спокойно. Запознавани с учителя, който отговаря за техния клас, ние бихме го нарекли класен. Най-важното за него. Никога не се кара, не наказва за грешки. Убеден съм, че най-добрият начин да учиш е да правиш грешки. Защото ако не правиш грешки, не можеш да постигнеш нищо ново. Мисля, че като им гласуваме доверие, ученето става процес. Процес, който идва от тях, а не от нас. Ние не ги караме да учат, само ги подготвяме. И когато те стигнат до фазата да нямат нужда от учител, за да учат, когато започнат да търсят сами знания, значи сме си свършили работата. Разковничето всичко това да се случва е учителя. Добре са платени, много уважавани са, така както бяха учителите и в България. Учители във Финландия стават най-добрите от най-добрите. Тази година 3000 души са кандидатствали за 120 места в специалността в университета в Хелзинки. Да те приемат да следваш за учител във Финландия е по-трудно, отколкото да влезеш да учиш медицина. Конкуренцията е страшна. По-лесно е да станеш доктор, отколкото учител. Аз уча за учител и сега съм на стаж в това училище. Беше много трудно да стигна до тук. Успях да се преборя за това място с толкова много отличници и точно за това съм щастлива. Близките ми се гордеят. Всички се отнасят с огромен респект към учителите. А добрите учители са гаранция, че образованието в цяла Финландия е еднакво добро. На родителите не им се налага да търсят добро училище за своето дете. Те спокойно го пращат в най-близкото. На изпитите почти няма разлика в резултатите на учениците в различните училища. Казано накратко, всяко училище е един добре сработен оркестър, в който всеки ученик се изявява според таланта си, а всеки учител е караян в своята област. Добра подготовка на учителя, добро заплащане, за да бъде мотивиран учителя,
Един учител не може да бъде мотивиран, ако той не знае защо работи. Някъде около 1870-78, когато ние се освобождаваме, между България и Финландия практически няма разлика по всички индикатори. Единственото, по което ни водят, е образованието. Грамотността при тях е много по-голяма, отколкото при нас. Вижте резултат. С този филм не искаме да кажем, че трябва да препишем от финландците или да назубрим техния модел. Ако беше толкова просто, до 10 години светът щеше да е пълен с отличници. Но би било чудесно, ако те ни вдъхновят да променим нашето отношение към образованието. Дължим го на децата ни. Дължим го на нашите учители. Мисия Образование. Една кампания на новините на Нова.